Make the ground shake. Здравейте хора, днес реших да снимам победителят от томболата в Бъдър PvP. Ето, че вече събрах 20 абонати близо за месец. Според мен е много, но за някой е малко, сигурен съм. И да, има 5 записани. Нека да изтеглим. Спираме. Сега ще поставим да видим кой е нашия победител. Ето, зарежда. И победителят е Фреак Шон. Чай да видим има ли така записан. Ето го. Да видим дали е харесал клипа и дали се е абонирал. Ако това не го е направил, ще теглим втори победител. Да. Абонаменти 5. Съжалявам, но не се е абонирал, така че няма да му дам на него томболата. Съжалявам, но просто не се е абонирал. Да видим сега кой ще е. Хайде. Оф. Ето, дори и клипа не е харесал. Оф. Да, човек, това е супер бавно. Ще паузирам клипа, докато се на... Ето го и нашият втори победител. Веселин Неделков, запис Ванчове. Да видим. Ето го и него. Видим спазвал ли е нещата, които казах, че трябва да се спазят. Някои не ги са спазили. Няма съдържание. И да, хора, мисля на него да дам томболата. И да, ето го, победителят Вес. Копи. Опа. Ванчо. Кое? Чели. Значи има 3 Има 3 дни да се свържи с мен. Ако за връзка ето го и нашия победител. Да се изтегля резерва за всеки случай. Ето го и резервата. Георгиев. Видим записано ли? Да, записане. Значи ако не се свържи с 3 дни с мен, той ще вземе томболата. Значи тук да напишем резерва Стефан Георгиев. Резерва, 2 точки. Да видим как се е записал. Прослеер 1. Прослеер 1. И да, хора, това беше за томболата.